Здравейте, вие сте с още от деня предаването за новини, анализи и коментари. Жестовият превод на Камелия Ангелова. Ето какво сме ви подготвили днес. Обратното броене започна. Мандат или списък с министри ще предаде на президента Мария Гавриел. Анализ на журналиста Ружа Райчева, политологът Милен Любенов и икономистът Кузман Илиев. И още. Изборите в Русия и войната в Украина. Какво следва? Коментар на Йордан Божилов, бивш заместник министър на отбраната. Започваме разговора с Ружа Райчева, журналист, Милен Любенов, политолог и Кузман Илиев, икономист. Здравейте! Здравейте! Мария Габриел, номинирана за премиер от ГЕРБ СДС, взе мандата днес. Преговорите за правителство продължават, както казват, до утре в 12 часа. Случи ли се нещо неочаквано и непредвидено за вас днес? Ружа, заповядайте вие първо. Благодаря ви. Мисля, че не се случи нищо изненадващо. Освен това, ние нямаме абсолютно никаква информация. Вчерашните два брифинга, един след друг, вкараха голяма доза нервност и емоция, но тя е без посока. Не е много ясно какво точно се иска. Използват се такива общи думи, като да сме равнопоставени. И на следващия Споделена ден... отговорност. Да, това е изключително любимо клише на политиците. И на следващия ден изтече този проекто състав на Министерски съвет, който е изключително силно партиен. Ние ще го коментираме след малко. Ще ви помоля специално, за да видим какъв знак всъщност е това в хората. Пак трябва да направим уточнението, обаче това е неофициално. Той изтече в медиите, но не знам дали наистина е така и откъде дойде. Кузман Илиев. Вижте, на мен прилича това нещо, тази цялата сага на една любовна връзка, в която един от партньорите не иска вече да бъде в нея. Това са ГЕРБ, категорично. Обаче, някакси именно удобно на ГЕРБ, СДС, да кажат на своя партньор в очите истината и да прекъснат тая агония. И почват едни такива леки, нали, знаете, ти не ми честити имен. Да, бъде част от нали, поднесе подарък, забрави да ми звъннеш. Такива неща, нали, търсят се някакви глупотевини. Другата страна обаче не иска да излезе от тая връзка, защото ще се чувства много зле. И знае, че е в много неподходяща ситуация. И казва, моля те, обичам те, ред цополи, ред сълзи, моля те само и само да остане в тая връзка. Само че това, ако трябва да теглим чертата, показва една зрялост вече на ПП и на ДБ, които наистина се унижиха брутално. Всички техни последователи виждат, че те се унижават. Все пак са плюли по Борисов много. На площадите, какви ли не думи са му казвали, арестували са го и сега се унижават. Но те вече са политици. В българския смисъл на думата. Те осъзнават, че по този начин те остават в играта и няма да излязат на избори, да имат нисък резултат и така нататък. А този, който в такава връзка не я прекъсне, а е тръгнал да я прекъсва, винаги в последствие страда, защото по-слабия партньор набира скорост, изчаква момента и за да си покаже пред себе си, че така егото, нали, може да бъде напомпано, удря когато трябва и те ще го направят. Милен Любенов, вие какво мислите? Аз също мисля, че нямат интерес от предсрочни парламентарни избори и двете коалиции ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната и Демократична България. За ГЕРБ това е връщане в управлението. Трябва да го кажем ясно, че това ще бъде четвъртото правителство с мандат на ГЕРБ, с министър-председател от редиците на ГЕРБ. И по някакъв начин това ще бъде и реабилитация на ГЕРБ. Ако се върнем назад към протестите, дори и по-назад през 2013 година, тук ще продължа казаното от господин Илиев, голяма част от тези хора, които сега оглавяват Продължаваме промяната и Демократична България, бяха на протестите. Те бяха водещи фигури в протестите през 2013 година. Сега се държат по абсолютно прагматичен политически начин, осъзнавайки политическите реалности, което съвсем не означава, че това се възприема добре от техните избиратели и че ще се стигне в крайна сметка до тези реформи, които те така силно настояваха да се случат през последните години. Аз съм по-скоро песимист, няма да видим истински реформи, защото каквото и да си говорим, и ГЕРБ, и ДПС са партии, които все още не са извървяли този път към истинско вътрешно реформиране. Те категорично заявяват, че застават зад реформите. Дори на няколко пъти от ГЕРБ обясниха, че без тях тези реформи няма да са възможни и че са гласували вече. Това е на ниво риторика, на ниво политическо говорене, но до ниво политическо говорене и
реални резултати, включително свързани с борбата с корупцията, има да се извърви много дълъг път, включително и по отношение на назначенията, свързани и с антикорупционни органи, и с съдебната власт. Добре. За да можем да разберем и какво видяхме вчера, Ружа Райчева постави този въпрос, заговорихте за драматизъм, не ми напрежение, което се създаде. Вие разбрахте ли всъщност за какво не могат да се разберат? Днес успяхте ли да разберете? Мисля, че идеята не е ние да разберем. Те си се разбират и не им е приятно това, че ние толкова навлизаме в този процес. Ние няма как да не го правим. Говоря обществото и медиите. По повод, само искам да добавя за това кой иска избори и кой не. Да. Според мен това е много интересно, защото вътре в самите... защото бих казал, че ГЕРБ са във вид тайна коалиция с ДПС. Там има раздвоение. ГЕРБ са готови за избори и ДПС не са готови за избори. Бих казала, че същото положение е в ППДБ. ПП не са готови за избори, ДБ са по-скоро готови за избори. И това е много показателно за ситуацията, в която се намират те. Т.е. вътрешно те се надиграват, най-вече ППДБ. Тук има и вътрешни битки, според мен, защото все пак и тяхното бъдеще е на линията. Сега излезе едно проучване последно на Галъп, според което ПП бяха паднали малко, не много колкото хората очакват, но бяха паднали. Възраждане горе-долу стоят, ГЕРБ стоят. И факт е това, което казахте току-що, че ГЕРБ са реабилитирани. И между другото, преди точно 2 години беше ареста. И... беше припомнено вчера. Да. Същия ден. И това е наистина забележителна еволюция. Има ли някакъв символ да това? Може ли да се търси дори и вчерашната пресконференция на ГЕРБ? Някои наблюдатели казват, че има общо точно заради датата 17 март преди 2 години. Не съмняваме това. Тук реално се заплетоха те в преговорите и наистина прозирам, че ДПС може да има... А какво ги заплете? Заплете ги това, според мен, евроатлантическите мнозинства, за което се говори. Тази сутрин Кирил Петков го коментира, че ги е притеснил ППДБ, че ГЕРБ са го засекли като тема да се напише в коалиционно споразумение, че големите регулатори, за които се иска по-голямо мнозинство, могат да се избират от евроатлантическо, т.е. ДПС. Милен Любан. Това едва ли е основният проблем, защото така или иначе, каквото и да се запише в това коалиционно споразумение или споразумение, не знаем още как ще го нарекат, няма никакви гаранции как всъщност ще се случат тези 2/3. Очевидно е, че това е доста сериозно предизвикателство за политическите партии в страната, защото знаем, че и инспектората, и стария Висш съдебен съвет с изтекли мандати, именно поради невъзможността да се намери това квалифицирано мнозинство. Така че очевидно е, че ще трябва да се търсят някакви компромиси, ако партиите искат да изпълнят един основен ангажимент на парламента да излъчи и да попълни парламентарните квоти, което, разбира се, не означава, че трябва да се случи само с гласовете на ДПС, защото 160 гласа могат да бъдат събрани и с подкрепата на други партии в рамките на парламента. Въпросът, разбира се, в подхода какви кандидати ще бъдат излъчвани и може би това е било част от преговорния процес да се намери такъв механизъм по номиниране на кандидати, за да има достатъчно гаранции, че ще бъдат излъчени и подкрепени хора с достатъчен интегритет. Само че вие споменахте думата компромис, господин Любенов. Кой постави условията? Кой е в позицията да се съобразява и да прави компромисите? Там е работата, че 2/3 мнозинство изисква компромис от страна на най-малко на тези три политически партии. Имах пред в случая между преговарящите субекти в момента. Кой кого е притиснал до стената? Това, което видяхме вчера, поне като на чисто комуникационно ниво, е, че с тази пресконференция ГЕРБ притисна Продължаваме промяната и Демократична България, защото последващата реакция от тяхна страна видяхме, че те истински се притесниха от възможността да се стигне до пресрочни парламентарни избори. Други обаче видяха отстъпление от страна на ГЕРБ, вчера заявявайки на тази пресконференция, че няма повече да се преговаря и че или връщат мандата веднага, или отиват с готов кабинет. Днес видяхме друго. Кузман Илиев. Вижте,
Аз ви казах, че съм впечатлен от ППДБ, от тяхната реакция. Защото тези хора стигнаха до висша степен на самоунижение политическо, но в същото време показаха някакво жилжицо. Защото Борисов ги е притиснал тотално. Той ми спраща жени за преговор. Чакайте четири жени. Сега. Чакайте, хайде да не се изказваме сексистки. Не, чуйте ме, чуйте ме внимателно какво казвам. Само да напомня, преговори за кабинет преди години с реформаторския блок отново бяха водени от женски екип. Жените са в много по-силна позиция, защото те са елегантни, те са така, будят симпатия, те са в една много спасихте силна позиция. Кожа. Не. Вижте, точно това е логиката, че ти винаги си в слаба позиция, когато си срещу жени, разбирате ли? Просто това е, реално ние видяхме вчера едни мъжествени жени срещу едни женствени господа, които, да го кажем така. Обаче, в крайна сметка, това победи. За момента, в крайна сметка, те успяха да притиснат Борисов в ъгъл, защото казаха, ние сме най-големите европейци. Добре, защо не говорим за политики? Защо не говорим за стратегии в тези преговори? Защото точно тези евтини номера на Борисов, той да не се яви на преговорите и да постави мъже срещу жени, да се говорят тези реплики мъжки, жени, женски мъже, нали? Това е просто евтиния му пиар на фона на липсата на реално говорене политическо, както вие казвате. Ние не говорим за това. Не е ясно какво точно се обсъжда. Разводнява се темата. И те са притиснати до стената. Вчера видяхме Атанас Атанасов да се моли на Борисов, което беше трудна за гледане гледка. Трудна. Но аз не смятам, че това, че мъже водят преговорите на ППДБ е лошо за тях. Те, бих казала, че откак тече тази криза по ротацията, се върнаха към предишния си облик, който е опозиционен. Те бяха избягали от него и от конфликта на Христо Иванов с Делян Пеевски тази линия се появи отново. И с меморандума бяха взривени нещата. Тоест, да, притиснати са в момента, има неопитност, но има и съпротива, което доскоро нямаше. Но вижте, Борисов е роден под щастлива политическа звезда, защото дори неговата стратегия, когато успее, понякога тя може да го спъне, но късмета го пази. Ако той беше победил в желанието си да ги накара сами да се отдръпнат, защото само беше идеята, да се отвратят техните фенове, да се отдръпнат те, да излязат на избори и да каже, аз съм добрият евроатлантик. Но ако той беше успял в това, ще ги съживи. Сега в властта, оставяйки, де-факто те продължават със всеки изминал ден да има кръвоизлив там, а при него той е стабилен. Обратно, ако беше успял в стратегията си, казвам ви, те ще излязат на площадите, да се съберат, да кажат, ето го лоша евроатлантик, в същия ден, в който Путин печели изборите, той го прави това и удря евроатлантизма в България, представете ли си го, и щяха да се мотивират. А сега в момента те остават пак в същата сглобка и в същото мъчение. Съгласен ли сте с това, което чух да го спирам? Сега, да, трябва да кажем нещо много ясно, че ако погледнем електоралните данни, които показват, че няма някаква, кой знае каква динамика на електоралните нагласи, процентните съотношения между водещите политически сили остава. Но също така и при ГЕРБ ние можем да видим, да, те имат 25-26% подкрепа, но при една много, много ниска избирателна активност, която се равнява някъде на около 500 000 гласа. Така че, според мен, за ГЕРБ е важно сега да влезе в управлението и по този начин да мотивира допълнително своята членска маса или своята партийна клиентела, която през последните години, като че ли се беше се отдръпнала от партията. Но перспективите пред това управление, според мен, не са добри от гледна точка на развитие на политическата ситуация. И моята прогноза е, че ще се стигне до пресрочни парламентарни избори. Дори сега да се разберат. Вероятно есента. Дори сега да се разберат. По-скоро защо? Сега ще се разберат. Защо? Какво има в основата? Няма да може това мнозинство да направи такъв важен скок по отношение на съдебна реформа. Аз мисля, че това е невъзможно да се случи в рамките на тази конфигурация и при първия по-сериозен скандал по отношение на някои от назначенията, свързани в съдебната власт или в регулаторите, с намиране на някакви ситуационни мнозинства, ще се стигне до официален разбор, който ще доведе до пресрочен избор. Започнахме с състава на нещо, което видяхме като кабинет, без, пак казвам, да знаем, че това наистина официалното предложение дори между партньорите. Не е ли знак, че може би и не ви ли опровергава факта, че ППДБ си запазват правосъдното министерство?
господин Славов е посочен в този непотвърден проектокабинет. Ружа искаше да допълни нещо. Аз по-скоро имам теза, която е свързана с американските избори, които предстоят в края на годината. Това ще бъде всъщност причината. Няма да бъде правосъдната реформа, което пришка на езика им излезе, всички го повтарят като причина за това управление. Това ще бъде пренареждане геополитическо, ако Тръмп спечели, нали? Това от сега, между другото, се подготвя от ГЕРБ, които си пазят отношенията с Възраждане, които, доколкото знам, и консервативните си връзки засилват, защото виждат, че новия свят може би е на консерваторите, а не на либералите. Тоест, това е голямата нишка. За съдебната реформа те ще ни разтакават още много. Ще попълнят вероятно каквото трябва да попълнят. Ще има мъчение, ще има сигурно плаващи мнозинства, колкото и да не им се иска. Но определящото ще е това. И аз и не казвам, че защото от посолството ще се обадат, а защото вятъра просто ще духа на друга посока. И Борисов винаги се ориентира по вятъра. Искахте реплика ли да направите? Да не забравяме, че Урсула фон дер Лайен посочи поименно Възраждане. Тя ги сложи до алтернатива за Германия и ги произнесе Възраждане на български. Така че Възраждане са забранен партньор. Но така някак ги легитимира като сериозен враг. И не би била възможна такава коалиция. По-скоро в консервативното пространство може би... Аз не казвам, че ще... Това е тайно партньорство. Ще се търси нещо в дългосрочен... ДПС също нямат коалиция. Да, но то е прекалено видимо. И то е прекалено ясно за всички. То е много просто. Ако Тръмп дойде, ние правим нещо консервативно, там има някакви субекти и т.н. Тези онези ще се появят някакви нови хора. Вижте, стратегическата инициатива е ключовата. Не той, който в момента бие, защото Борисов е много опитен играч и доста щети им нанася на всички, но стратегическата инициатива. Варна, София. Вече полека-лека в управлението си побеждаваш, но не можеш да вземеш властта. Той победи и не може да вземе властта. Полека-лека, те, оставяйки в властта, продължават да имат все пак властовия ресурс, да чакат момента, в който да извадят някоя корупционна сделка, да го обрънат срещу него. Така че ситуацията става така, че в това поле, за което вие говорите, консервативното, се появява нужда от силни играчи, които евентуално, нали, ГЕРБ събере, не точно ГЕРБ може да запълни това пространство адекватно. Тоест не е толкова механично. Дайте да се събереме. Добре. Трябва да има нещо стабилно. Добре, гръбнак на евентуална коалиция. Може ли така да бъде определен на този проекто състав на кабинета, в който официално посочени от ГЕРБ са 7 министъра? Тагарев е заменен от Христо Гаджев от ГЕРБ, енергетиката е за ГЕРБ, Асен Василев остава финансов министър, регионалният, транспортният, правосъдния са на Продължаваме промяната, ДБ, икономическият министър си остава същия, дори спортният министър, за който Борисов в последните дни непрекъснато критикуваше всеки ден, също в този проекто кабинет остава. Какви са знаците? Какво виждате, Ружа? Вие заговорихте за това, че са силно политически фигури, въпреки че всички обясняваха, че няма да бъдат такива. Това ми се вижда като предлагаш нещо абсурдно, за да мине по-малко абсурдното в очите на врага. Николай Денков днеска каза, ние този проекто кабинет не сме го видяли, той е неприемлив и това е нормалната реакция на такъв вид силно партиен кабинет с хора като Теменушка Петкова, чието име не е изчистено от скандала с пътната карта, което сега пак се появи на повърхността. Казаха, че после ще си говорят, като се разберат. После... Така казаха. Вълнуващо как ще си говорят. Въпросът е, че според мен от тези хора ще останат един-двама, които преди не е можело да минат, просто защото е вдигнат така залога, че сега ще има махнете, нали, Теменушка Петкова, махнете еди кого си, но айде ще оставим Христо Гаджев, примерно. Макар че Тагарев за мен е голяма изненада, че е сменен, но да отбележим за ПП оставането на ИДБ, Асен Василев като финансов министър, е техния успех, предполагам, в тези преговори. Това е сериозна позиция. Вървим към финал, имате предвид. Това безспорно е политически кабинет с знакови политически лица от ГЕРБ, 7 депутати от ГЕРБ. Това е една десета от парламентарната група на формацията. Така че на мен ми се струва, че това по-скоро би породило някакви спорове, защото не мисля, че всичките тези имена са били обсъждани преди няколко дни. По-скоро аз не знам как се появи този списък в медийното пространство, но като видяхме реакцията на академик Денков, че някои от фигурите може би било провокация към тях? Да, вероятно са неприемливи. Може пък и това да е някакъв опит на ГЕРБ наистина да потърсят някакви други по-големи отстъпки, които са целели реално. Докато от сглобката си играта не се сърди човече,
и говорят само на един единствен играч, това са нашите евроатлантически партньори, и изпускат това, което се случва на терена, електоралната база. Хората ги е страх войната да не се разпростре до тук, да не гръмне енергетиката на България. И не дай си Боже вече в един момент да влеземе в еврозоната неподготвени, да дойде дигитално евро, с което с едно копче да стават страшни порази. Хората от това ги е страх. А в един момент те почват да си имат някакъв техен свят, откъснат, който кой министър напред-назад, това няма никакво значение. И ще бъдат наказани от самите хора. Много ви благодаря. Давам си сметка, че говорите и коментирате ситуация, за която знаем малко и трудно се ориентираме от разнопосочните изказвания, които ни дават политиците. Те категорично запазиха и днес мълчание от преговарящите страни. Ще видим утре в 12 за това. Сега сме дори малко и на ръба, не само на гадането, но и на спекулациите. Благодаря ви, че бяхте наши гости. Ето как продължава предаването. Изборите в Русия и войната в Украйна. Какво следва? Коментар на Йордан Божилов, бивш заместник министър на отбраната. По официални данни, Путин печели изборите с 87,29%, най-висок резултат в постсъветската история при най-високата избирателна активност от години. Спечели пети пореден мандат, с който е на път да надмине мнозина руски владетели. Това беше един от първите коментари, който обиколи много бързо не само българските, но и световните медии. Поканихме Йордан Божилов, председател на Софийския форум за сигурност, бивш заместник министър на отбраната. Здравейте. Здравейте. Над 87% победа на вота при над 77% обща избирателна активност. Такива данни видях аз. Вас нещо изненада ли ви? Не ме изненада категорично това, че Путин спечели. Оставаше да видим какви са цифрите. Въпреки, че аз следя различни изследвания, които се правят в Русия, честно казано, трудно може да се вярва. Последното, което се сещам, е, че над 70% от руснаците подкрепят тъй наречената специална военна операция на Путин. Но горе-долу са съизмерими числата. Но отново ще кажем, общественото мнение много силно е повлияно от управлението. Пълен контрол над медиите, пълен контрол над сдруженията, пълен контрол над живота на гражданите. Тази подкрепа персонално за Путин или за политиката, която води Кремъл и войната в Украйна? Аз мисля, че на Путин му трябваше нещо такова, защото той ще се опита първо да го използва във вътрешен план. На него му трябва индулгенция или оправдание, защо толкова стотици хиляди вече са убити и ранени на бойните полета в Украйна, защо руските граждани страдат, защо Русия на практика е изтласкана в периферията на Европа. От друга страна, на него му трябва да покаже и на останалия свят. Ето, виждате, мен ме подкрепя моето общество, така че аз съм готов, ще продължа това, което съм започнал. И аз мисля, че тук също е много важно това послание, което ще излезе, тъй като виждаме и Путин няколко пъти в неговите речи и неговите приближения, включително Дмитрий Медведев, казаха, че ние няма да преустановим тази операция, докато не постигнем крайните си цели. Ето това нещо е ключово. И другото трябва да си има предвид. Върви в световен мащаб преразпределение на ролите, преразпределение на архитектурата за сигурност, ролята, преосмисляне на ролята на международните организации. Русия се опитва да се позиционира като един добър играч, най-вече пред държавите от юга, тъй наречения глобален юг. Затова на Путин му трябва също така да покаже, че той ето избран е демократично, че го подкрепя неговата държава. В много направления трябва да мислим. Демокрация или диктатура? Защото за Запада тези избори, както чухме коментари на европейски политици, не са нито честни, нито легитимни. Категорично е така, но това няма значение за самия Путин. Вижте, 2016 година, няколко години след като имаше много силни протести в Москва, вие сигурно се сещате за протестите 2011 година след избора на представители в Думата. 2012 година, над 100-хиляден протест срещу Путин, точно преди неговата инаугурация за президент.
Путин след тези събития първо създаде президентска гвардия. 340 хиляди души, която има за цел да крепи строя, така да се каже. Установи се пълен контрол върху медиите, върху неправителствените организации. Повечето от чуждестранните организации бяха на практика изгонени от Русия. Тоест, ние имаме на практика една диктатура. Но според мен това, което трябва да си има предвид, Путин се опитва да установи нов строй. Нова организация, да го кажем, нова организация на обществото. Той счита, че Западът е опадъчен, той счита, че либералните демокрации са неефективни, те водят само до ЛГБТ общества и така нататък. И той представя Русия като истинската идея, като истинската ценност. Впрочем, това е много близко до руските философии от края на 18-ти и началото на 19-ти век. Руската религиозна философия, която наистина казва и аргументира, че Русия е държавата, която ще спаси света. Руската душа е тази, която движи. Руската душа ще страда, но тя ще победи лошото. И Путин се възприема именно от тази гледна точка. Той иска да установи някакъв нов негов модел в Русия и предполагам, че по същия начин се стреми да преформатира и международните отношения според неговите виждания. Всичко това, което казвате, означава ли, че имунната система на руското общество няма да се задейства? Имаше призив от страна, един от последните призиви на Навални беше за масово протестно обедно гласуване. Видяхме хора, които отидоха да гласуват на обяд, но все пак, може ли тези съпротивителни сили да нараснат? Знаете ли, сещам се за моето последно посещение в Москва, може би 2016 или 2017 година, бях поканен да чета лекции в един от държавните университети там и съм се срещал с преподаватели. И сме говорили точно за това, че Русия вече върви към диктатура към онзи момент. И отговорът беше, да, има разумни хора, има хора, които виждат какво става, но тези хора са в университетите, тези хора са в библиотеките, тези хора са в книжарниците. Нали, това са мислители, те не са революционери. От тази гледна точка аз, честно казано, не виждам от дълбините, така да се каже, на руското общество да възникнат някакви движения, които биха могли да породят смяна. И това го виждаме и по изборите. От друга страна, Путин се обкръжил от хора, които са лоялни, близки, които го подкрепят. И също ми е трудно на този етап да видим някаква възможност за промяна. Ето защо е по-важно за нас ние реално да оценим ситуацията, да оценим какви са рисковете и за България, за Европа, за НАТО, за Европейския съюз и да действаме според тях. Как ви се струва думите на Путин, че бил съгласен на сделка с затворници да размени Навални, ако той никога не се върне в Русия, но той починал? Чували сме за такава възможност, още докато беше Навални жив. Дали реално е имало желание и от руска страна това да стане, може само да спекулираме. Но така или иначе, Русия изгуби един от критиците на режима на Путин, може би не чак толкова на политиката на Путин спрямо позициониране на Русия в глобален мащаб, колкото спрямо корупцията, това, че Русия е една завладяна държава, че нейните богатства отиват в ръцете на малко хора, а повечето хора живеят, аз бих казал, даже бих сравнил с това, което си спомням от 80-те години, живеят на практика в един такъв свят. Чухме обаче и нещо друго от Путин. Той заяви, че приоритетът на Русия трябва да бъдат задачите свързани с това, което Кремъл нарича специална военна операция в Украина. Според него руската армия трябва да стане по-силна. В същото време обаче чуваме и Макрон, който призовава Европа да не бъде слаба, да начертае червените линии, които да направят Русия слаба и че ако Европа иска мир, трябва да се готви за война. Само думи ли са това? Дрънкане на оръжията или, напротив, реална
заплаха за един сблъсък НАТО-Русия? Трябва ни много реална оценка на това, което става в Русия и на политиката на нейното ръководство, за да не изпаднем в ситуацията, в която се оказахме 22-а година. Ние не мислихме, че Путин ще нападне. Ние не бяхме готови за такова развитие на ситуацията. Но нека видим какво става. Бюджета на Русия за тази година, военния бюджет и бюджета за силите за сигурност е почти 40%. Нещо, което е измеримо с времето на студената война, когато Съветския съюз колабира икономически именно за прекомерните разходи за отбрана. Но така или иначе, целта на Русия е да модернизира армията, да получи повече оръжие, за да може да продължи това, което е направил. Но аз си мисля, че Украина не е крайната цел. Украина просто е средство. Нека да си спомним изказването на Путин. Той не счита Украина даже за самостоятелна държава. Коя е крайната цел? Аз мисля, че крайната цел от гледна точка на сигурността първо е разбиването на единството на НАТО или парализирането на НАТО. Позиционирането на Русия като страна, която може да командва. Нека да си спомним, че 21 година декември Путин поиска България, Румъния, Полша, новите страни да излязат от НАТО. Той се опитва да диктува коя държава къде да бъде, опитва се да създава зони за влияние. От тази гледна точка на мен ми се струва, че ние, за съжаление, излизаме от системата на сигурност в Европа, която беше създадена след края на Втората световна война и която беше в основата на мира в Европа. И се връщаме към някои принципи от студената война. Именно зони на влияние. Ние ще трябва да укрепим нашата отбрана. Това е важно за нас. Ние ще трябва да изградим отбранителен капацитет. Именно от гледна точка на новата политика. Европа имам и предвид Европа, имам предвид България, имам предвид НАТО и Европейския съюз. Разговор с продължение. Благодаря ви за това, че бяхте наш гост. Така се разделяме. Довиждане до утре.